Глава 14. Да не се смущава сърцето ви. Вярвайте в Бога и в мене вярвайте. В дома на моя отец има много жилища. Ако нямаше, щях да ви кажа. Отивам да ви приготвя място. И когато отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, за да бъдете и вие там, където съм аз. А къде отивам аз, знаете. И пътя знаете. Тома му рече: Господи, не знаем къде отиваш. А как можем да знаем пътя? И Исус му каза: Аз съм пътят, истината и животът. Никой не идва при Отец, освен чрез мене. Ако ме познавахте, щяхте да познавате и моя Отец. Но от сега вече го познавате и сте го видели. Филип му рече: Господи, покажи ни Отец, това ни е достатъчно. Каза му и Исус: От толкова време съм с вас. Нима не си ме познал, Филипе? Който е видял мене, видял е Отец. А защо ти казваш: покажи ни Отец? Не вярваш ли, че аз съм в Отец и Отец е в мене? Думите, които аз ви говоря, не ги говоря от себе си, а Отец, който пребъдва в мене, той извършва делата. Вярвайте ми, че аз съм в Отец и Отец е в мене. Ако ли не, то заради самите дела ми вярвайте. Истината. Истината ви казвам. Който вярва в мене, и той ще върши делата, които аз върша. Ще върши дори по-големи от тях, защото аз отивам при моя Отец. И каквото поискате от Отец в мое име, ще го изпълни, за да се прослави Отец чрез Сина. Ако поискате нещо в мое име, аз ще го изпълня. Ако ме обичате, спазвайте моите заповеди. Аз ще измоля от Отец и ще ви даде друг утешител, за да бъде с вас навеки. Духът на истината, когото светът не може да приеме, защото не го вижда, нито го познава. А вие го познавате, защото той е с вас и ще бъде във вас. Няма да ви оставя сираци, ще дойда при вас. Още малко време и светът няма повече да ме вижда, а вие ще ме виждате. Защото аз живея и вие ще живеете. В този ден вие ще разберете, че аз съм в моя Отец и вие сте в мене и аз във вас. Който възприема заповедите ми и ги изпълнява, той е, който ме обича. А който ме обича, ще бъде обикнат от моя Отец и аз ще го обикна и сам ще му се открия. Юда, не Искариот, му каза: Господи, как така ти ще се откриеш на нас, а не на света? И Исус в отговор му рече: Ако някой ме обича, ще спази учението ми, и моят Отец ще го обикне. Ние ще дойдем при него и при него ще живеем. Който не ме обича, не спазва думите ми, а учението, което слушате, не е мое, а на моя Отец, който ме е изпратил. Това ви казах, докато съм сред вас. А Утешителят, Светият Дух, когото Отец ще изпрати в мое име, той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви говорил. Мир ви оставям. Моя мир ви давам. Аз ви давам не така, както светът дава. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Чухте, че ви казах: отивам и пак ще дойда при вас. Ако ме обичахте, щяхте да се зарадвате, че рекох: отивам при Отец, защото моят Отец е по-голям от мене. Казах ви това сега, преди да се е сбъднало, та когато се сбъдне, да повярвате. Няма вече много да говоря с вас, защото идва князът на този свят, но той няма власт над мене.
Аз обаче постъпвам така, както ми е заповядал Отец, за да разбере светът, че обичам Отец. Станете. Нека си тръгнем от тук.